Здрасти, аз съм Кристиан Моринов. И днес ще играем Counter-Strike Warzone. Започваме. Чакайте малко да ме заради сега. Така. Уху! Хора! Така. Какво стана, бе? Добре, чакай, трябва да се опитаме. Пак. Така. Ади бе. Заради ме игра. Добре, така. И започваме. Излизам аз оттам. Обаче не щеш ли каката нетка излиза от една друга стая. И ма вижда, че аз излизам от кабинета на Дида. Така. И Дида вика ми... Давам пак. И сега започваме. Така. Играем. Така. Днеска ще играем малко. Около 2-3 минути ще играем. Да е много. Защото хичнем с... Да цъй. Та се измъкна от тука. Дойде тука чак при мен. Join game. Как бе? Сега да се съпва живота. Ако мога да помогна, викам ми аз. Така. Ти как си? Обаче да свърти сучи да разбере за какво става въпрос. Така. Да, точно ви ще кажа. Работим. Добре, включи се. Едно време обаче, тя Така. въобще не можа да разбере за какво става въпрос. Така. И излиза, Дида идва при мене. Тя е видяла обаче откъде излиза. И идва при мен, Дида, и вика, хайде влез, вика, че още нещо имам да ти казвам. Тя нарочно за изгледа Така. И нима види, че ми дава бележка. И Така. идвам аз при Дида и Дида вика, интересувах ли се вече пъти? Да. Добре, трябва да почакам малко. До мене да ме изпраща. Така. Няма да спирам на пауза, защото ма бързи. Така. Да, продължаваме. Така. Така. Айде бе. Ко стана са, бе? Пожарната били там. Да, може кой халахан. Аре бе, заради ме, бе, игра. Чайте малко. Така. Аз и тъс нямам. 2 месеца, може би трябваше да изчака да започне там. Ама тя тъй се беше ядосала, защото не мога да почне веднага и почне. Така. Ама тук бе близо. Така и семчета. Така. Айде, даваме напред. Напред, ще вървим напред. Така. Може да се чувам... Да не се чувам много силно, ма... Сори. Чакай малко. Окей. Не ям такова. Как са го били този човек? Победихме. Yes! Така. Продължаваме. О, аз не съм си купил грана. Нищо, закъснях вече. Смърт. Снимам. Така. Я. Така. Шит! Клякай долу. Добре, клякай. Не, чукай, бай.
казала сутрин и вечер. Така. Към майко, първият ден, като я боли много, после вече Лалка каза, аз много добре ще ги купя, каза по едно. Важното е първият ден, нали, като отигнат долу. Така. Стига съм стреляла, е тъпа мишка. Мишката ми хич не работи, хора, просто... Така. Айде! Пак побихме. Чай взема едно АК. Така. Ай с АК-то тръгваме. Напред, да, напред. Някой дръпна бомба. Направо. Така. Игра без звук, защото ще пусне копирайти, зато е. Защото този сервер много пускат музика и просто за това. Ще ми пуснат копирайт и хич не искам се занимавам да го правям. Така че... Бе, костана е. Добре. В какви пиксели? Лоши... Кой ме убива е? Добре. Да продължаваме. Напред. Вау, вижте. Минаваме отвътре. Летим и напред, само напред. Потъвам. Не, живота ми. Така. Окей, продължаваме. Кой победи? Ясня. Вчера гледах и момче, дето в този дом в Русе, дето е наемния. 50 на 100, не съм скупил бомби, аз купя малко бомби аз. На флашка. Те имам да фърля. Не бе. Шит, къде ме опи този, бе? Добре. Както и да е. Добре. За предишния клип съжалявам, че беше без звук. Сори. Така. Колко минути стана клипа, иди аз нямам. Така. Добре, сега като зареди... Добре. Ние приключихме явно играта. Кое означава, че аутвам. Така. Така. И готово. Виждате колко ми е такова, но 8 минути. Мисля да приключвам клипа. Надявам се клипът да ви е харесал. Аз бях Кристи Випеки и чао-чао.